Понеделник е. Рано сутринта Homo Businessmenicus вече действа. Този вид мрази петъците, но чака понеделника с нетърпение. През уикенда почива рядко. Даже на предела на силите си той винаги е нащрек, защото съперниците му не спят. Храни се нередовно, отказва обедни почивки, но не пропуска работен обяд. Homo Businessmenicus не може да поиска повишение, нито да смени шефа си. Няма и кого да излъже, че е болен. В безмилостната борба за територия Homo Businessmenicus може и да не оцелее. Дори да изложи на стрес, демонстрира спокойствие пред тези, чието оцеляване зависи от него. В банка ДСК знаем, че хората на бизнеса са различен вид. За тях предлагаме различно обслужване и персонализирани решения в центровете на ДСК Бизнес.